Там далеко Македония. Там далеко Македония, там далеко покрай Радовиш, Гарван град, че птица зловеща, село Гарван мъртви оплаква. Там минал сърбин Маткович, мирни люди войска сърдисал, стари млади синджир навързал, безжал сите лично застрелял. И паднали 28, за той, че са били българи. Бабът Света, как ги видела, сърце пукна, жална умрела. Там далеко Македония, там далеко покрай Радовиш, Гарван град, че птица зловеща, село Гарван сърби проклина. Посвещавам тази песен на варварски избитите 28 мирни селяни, само защото са били българи, от сръбския жупан Добротица Маткович на 2 март 23-та година край село Гарван, Радовишка околия, Никола Григоров.